Всеки от нас се е сблъсквал в ситуации, в които ни се струва, че светът е несправедлив и не идеален. Нашата реалност е проекция на нашите мисли и емоции. Принципът на огледалото ни казва, че ако човек иска да промени външната си реалност, трябва първо да измени вътрешното си състояние. Всичко наоколо е огледално отражение на вътрешния ни свят. Страхове, надежди, убеждения. Осъзнаването и приемането на този принцип може да стане ключ към лична трансформация. В това видео подробно ще разясня този принцип. Ще ви разясня как вътрешните ви убеждения сформират външната ви реалност. Ще ви разкрия практически задачи, с които да измените живота си. Ако искаш да изградиш нова реалност и да изживееш живота на мечтите си, изгледай видеото ми до край. Здравейте, аз съм Стела Янева. Добре дошли в канала на Ново съзнание. Моята мисия е да ти помогна да изградиш ново съзнание. В моя канал има раздел с плейлисти, в които може да намерите видеа на тема медитации, утвърждения, молитви, личностно духовно развитие, лични взаимоотношения, здравословно хранене. Информацията, която съм подбрала, е за да може да ви помогна да разкриете своя потенциал, който вече изначално имате, но матрицата се опитва да потисне, за да може да бъдете по-лесни за манипулиране. Този път изисква смелост, самоанализ и готовност да поемеш отговорност за живота си. Ще разгледаме няколко аспекта как да използваш принципа на огледалото за своето развитие и трансформация. Да приемеш принципа на огледалото означава да поемаш пълна отговорност за своята реалност. Това изисква дълбоко самопознание, сила на волята и решимост. Резултатите могат да бъдат наистина колосални. Ако си готов да промениш живота си, те преканвам заедно да преминем през това пътешествие. Първо трябва да разбираш принципа на огледалото. То утвърждава, че всичко, което се случва в живота ти, е пряко отражение на твоите мисли, убеждения и емоции. Този принцип предполага, че света около нас е огледало, в което се отразява нашия вътрешен свят. Всяка ситуация, всеки човек и всяко събитие в живота ни, това е отражение на това какво се случва вътре в нас. Вътрешното състояние формира външната реалност. Всяко изменение отвътре неизбежно води до промяна отвън. Когато човек изпитва страх, неувереност или негативни емоции, те се отразяват в неговото обкръжение и събитията, с които се сблъсква. Ще разгледаме обикновен пример. Ако човек мисли за това, което му липсва, например пари, тези мисли създават реалност, в която финансовите проблеми стават постоянни. От друга страна, ако човек е настроен на изобилие и е уверен в своите възможности, неговото вътрешно състояние привлича възможност за финансово израстване. Този принцип работи в отношенията, като ви сблъсква с проблеми или привлича партньор, който потвърждава вътрешните ти страхове. Променяйки своите убеждения и мисли, можеш да промениш качеството на отношенията си. Разбирайки огледалното отражение, това е първата стъпка към лична трансформация. Това изисква самоанализ и готовност да поемеш отговорност за своите мисли и емоции. Принципът на огледалото предлага дълбоко осъзнаване на това, че всеки човек е творец на своята реалност. Променяйки мислите, емоцията и убежденията си, може да промениш целия свят около теб. Този процес изисква време и усилия, но резултатите могат да бъдат поразителни. Не е лесно да промениш мислите си, но осъзнаването на това, че вътрешните изменения влияят на външната ти реалност, дават сила и увереност на пътя за самоусъвършенстване. Втория принцип е силата на саморефлексията и прекратяване цикла на повторението. Саморефлексия – това е дълбок самоанализ на собствените ти мисли, думи, действия и емоции. Това е важен инструмент, който ти позволява да разпознаеш закономерността и да разбереш как вътрешните убеждения и емоции формират външния ти свят.
Саморефлексията помага да видиш тези аспекти от живота си, които плачат за изменение, и да разбереш как вътрешното състояние влияе на хода на събитията. И да разбереш как вътрешното ти състояние влияе на произходящите събития. Разпознаването на закономерността в личния опит се явява ключова стъпка в саморефлексията. Често хората забелязват, че едни и същи ситуации се повтарят в живота им отново и отново. Тези цикли може да са свързани с отношенията, кариерата, финансови проблеми. И за да прекъснеш порочния кръг е необходимо осъзнаване и готовност към промяна. Тези повтарящи се сценарии показват присъствието на вътрешни убеждения, които е необходимо да се променят. Например, ако човек постоянно се сблъсква с конфликти или проблемни отношения, това може да е свързано с страхът от близост или недоверие към хората. Тези убеждения може да бъдат резултат от травми или негативен опит, който човек пренася в новите отношения, в кариерата и в професионалния си живот. Така може да се забележи влиянието на вътрешните убеждения. Ако човек мисли, че той не е достоен да постигне успех или се страхува от провала, тези мисли могат да се появят под формата на изпуснати възможности или постоянни трудности в работата. Финансовите ви проблеми са отражение на вътрешното ви състояние и отношението ви към парите. Ако човек вярва, че парите са зло или че не заслужава финансово благополучие, тези убеждения ще се проявят в финансовото му положение. Личното израстване започва с осъзнаването на повтарящите се шаблони. Трябва да си зададеш въпроса: какви повтарящи се ситуации забелязвам в моя живот? Какви емоции и убеждения са свързани с тези ситуации? Отговорите на тези въпроси ще ти помогнат да извадиш тези аспекти на вътрешният си мир, които се нуждаят от промяна. Приемането на трансформацията за промяна на реалността изисква смелост и готовност да излезнеш от зоната си на комфорт. Трансформацията често е съпътствана с дискомфорт и неизвестност, но тя е необходима за прекъсването на негативния цикъл. Промяната може да касае различни аспекти от живота, такива като мисли, убеждения, поведение, околна среда. Пример за успешна промяна чрез осъзнато намерение показват, че прекратяването на негативни цикли е възможен. Хората, които са осъзнали своите вътрешни убеждения и са започнали да работят над промяната им, са успяли да преодолеят повтарящите негативни ситуации и създават нова хармонична реалност. Саморефлексията и осъзнатото намерение са инструменти за приключването на повторните негативни цикли. Те позволяват на хората да разберат своите вътрешни ограничения и да работят над тяхното преодоляване. Това изисква време, усилия и готовност да постигнеш промяна. Резултатите могат да са наистина поразителни. Саморефлексията не е еднодневен процес, а постоянно пътешествие към самопознанието и развитието. Колкото по-дълбоко човек се потапя в саморефлексия, толкова повече осъзнава своите истински желания и потребности и много по-хармоничен става живота му. Осъзнаването на своите вътрешни убеждения и готовността към трансформация позволява на хората да приключат негативните цикли и да създадат нов удовлетворителен живот. Трети принцип е принципа на отношенията. Принципа на огледалото оказва значително влияние на отношенията с другите хора. Отношенията са мощен инструмент за самопознание и личностно развитие, тъй като често отношенията отразяват нашето вътрешно състояние и убеждения. Всяко взаимодействие с друг човек може да се разглежда като отражение на нашите мисли и емоции. Например, ако в отношенията има постоянни конфликти и неразбиране, това показва вътрешни страхове и нерешени емоционални модели. А ти можеш да привличаш партньори,
които са неспособни към емоционална близост или сам да създаваш конфликти, за да избегнеш риска да бъдеш отблъснат. Осъзнаването на този механизъм ти помага да започнеш работа над своите вътрешни убеждения и подобряване качеството на отношенията. Ако не вярваш на хората, често ще се сблъскваш с предателство. Тези убеждения формират ситуации, които потвърждават вярванията ти. Необходима е работа на доверието и откритост. Така ще измениш динамиката и ще можеш да изградиш прекрасни отношения. Отношенията са огледало на нашата самооценка. Ако човек смята, че е недостоен да получи любов и внимание, той ще привлича партньори, които потвърждават това убеждение. В този случай е важно да се работи над своята самооценка и увереност. Трябва да поемеш отговорност за своето вътрешно състояние. Поеми отговорност за мислите, емоциите и убежденията си. Това е един от най-мощните инструменти, за да измениш реалността си. Убежденията ни сформират възприятието ни към живота и влияят на всички аспекти от живота ни. От здравето и финансите до отношенията и личностното израстване. Промяната на ограничаващи убеждения към позитивни ни позволява да създадем нова хармонична реалност. Първа стъпка към преобразуване на убежденията – осъзнай първо, че ти имаш негативни убеждения и какви са те. Често тези убеждения са дълбоко вкоренени и действат на подсъзнателно ниво. Влияят на нашето поведение и решения. Например, убеждението «Аз не заслужавам успех» може да се прояви като самосаботаж, изпуснати възможности, постоянен страх от провал. Осъзнаването на тези убеждения е първа крачка към промяна. Следващата стъпка е да замените негативните убеждения с позитивни. Това изисква постоянна работа над себе си и използването на различни техники, такива като утвърждения, медитация и визуализация. Позитивните утвърждения помагат да препрограмираме своето съзнание. Вместо убеждението «Аз не заслужавам успех», можеш да използваш убеждението «Аз заслужавам успех» и го привличам в живота си. В описание ще оставя линкове на мои видеа с позитивни убеждения. Пишете в коментари, кои от трите техники използвате за своето развитие. Медитация, утвърждения, визуализация. Визуализацията е още един ефективен метод за преобразуването на негативни убеждения. Това е процес, чрез който можеш да създаваш мисли, форми, които ти помагат да закрепиш новото убеждение. Например, искаш да подобриш финансовото си състояние. Може да си представиш, че си успешен и финансово свободен. Представи си, че вече си постигнал целите си и се наслаждаваш на изобилие. Медитацията и практиката на осъзнаване играят огромна роля в процеса на преобразуването на убежденията. Тези техники помагат да успокоиш умът си, да пречистиш вътрешните си блокажи и да създадеш дълбока връзка с вътрешния си аз. Медитацията ти помага да попаднеш в подсъзнанието си и да замениш негативните убеждения с позитивни, което ще те отведе към личностно израстване и хармония. Важно е да отбележиш, че процесът по преобразуването на убежденията изисква време и постоянство. Убежденията, които са вкоренени от години, няма как да се променят мигновено, въпреки че има някои изключения. Постоянна работа над себе си, като използвате техниките, които споменах, ще ви помогнат постепенно да промените убежденията си и да създадете реалността, която искате да изживеете. Осъзнавайки страховете си, по този начин ти ще ги отработиш. Така ти ще се освободиш от тяхното влияние и ще ги замениш с позитивни убеждения. Важен аспект за преобразуване на вашите убеждения се явява обкръжението ви. Хората, с които общуваме, силно влияят на нашите убеждения и възприемането на света. Затова е важно да се обграждаме с позитивни, успели хора, които да подпомогнат личностното ни развитие. Преобразуването на убежденията е мощен инструмент за създаването на желаната реалност. Този процес изисква осъзнатост, упоритост и постоянна работа над себе си. Резултатите могат да бъдат удивителни, като постигнат
хармония и успех, удовлетворение в живота. Следващи аспект е поемането на отговорност за своята реалност. Това е ключова стъпка по пътя към личностно развитие. Осъзнай това, че ти си творец на твоята реалност. Това ще ти даде сили и възможност за промяна. Признай факта, че всички събития, хора и обстоятелства в нашия живот са отражения на вътрешните ни убеждения и мисли. Осъзнай какво влияние оказваш върху живота си. Не дей да обвиняваш външни обстоятелства или други хора в своите неуспехи или проблеми. Всичко започва вътре в нас. Поемането на отговорност включва това да осъзнаеш, че ти можеш да промениш своята реалност, като промениш мислите и убежденията си. Това изисква активна работа над себе си, включваща саморефлексия, осъзнато намерение и постоянен стремеж към промяна. Промяната ще започне, когато поемеш отговорност над своето съзнание. Най-важното е да се откажеш от ролята на жертва. Много хора обичат да съдят и обвиняват външните обстоятелства или други хора в своите неуспехи, но ние не осъзнаваме, че тази позиция ни лишава от възможност да творим сами живота си. Да поемеш отговорност означава да спреш да се оплакваш и да се оправдаваш. Вместо това се фокусирай върху възможностите. Научи се да прощаваш на себе си и другите. Миналите грешки и неуспехи могат да станат източник на негативни убеждения и блокажи. Прошката ще ти помогне да се освободиш от излишен багаж и да преоткриеш нов път към по-добри възможности. Осъзнато подбирай мислите си всеки ден. Постоянно работи над себе си. Развивай се и се стреми към най-добрата версия на себе си. Когато поемеш пълна отговорност за живота си, тогава ще постигнеш истинско щастие. Следващ ключ е вътрешното спокойствие. Вътрешното спокойствие играе важна роля в създаването на реалността ти. Когато човек се намира в състояние на вътрешно равновесие и хармония, мислите му стават ясни и спокойни. Това непосредствено се отразява на външната реалност. Външният свят е отражение на вътрешното ти състояние. Важността на твоето спокойствие ти помага да се справиш с негативни и стресови ситуации в своя живот. Спокойният ум помага по-ефективно да се решават проблемите, като приемаш адекватни решения и да виждаш възможност там, където другите виждат препятствия. Когато умът е спокоен, човек изпитва хармония и привлича приятни хора и обстоятелства. Спокойствието ти помага за личностното израстване и постигането на целите ти. Спокойният ум ти помага да поддържаш баланса между тяло и ум. Това е основата на благополучието и жизнената ти енергия. Вътрешната хармония създава позитивна реалност. Медитация, дихателни практики и осъзнатостта ще ти помогнат да поддържаш умът си спокоен. Спокойствието е мощен инструмент за създаването на желаната реалност. Всяка мисъл, убеждение, чувство формират нашата реалност. Всеки ден е възможност да промениш живота си. Слушай интуицията си и работи над своите убеждения. Бъди осъзнат творец на своята реалност. Вярвай в себе си и знай, че целият свят е твое отражение.